don't think I've ever heard a violinist play quite like this before. Когато живеех тук, бях на 7 години. Имаше магария или кон в една от апартаментите. Тук ми беше прякора Циго Миго. От Циго Миго до Вестминстърското абатство. Аз имах някаква такава свобода и не свобода, защото на 7 годишна възраст работих. В Москва аз реално свирих между 4 и 6 часа на ден минимум. Имаше един период, когато наистина ми дойде повече и това беше най-голямото бягство. 2 месеца бягство. Спях по входовете и до сега спа така винаги, защото си ползвах ръката с главница. Аз усещах разпада на системата. Дойде Горбачов. Беше много малка стая. Аз забелязах тази студенина. Явно въобще не се разбираше с Вайтошо. Това започна да се случва точно в възрастта, в която и при мене трябваше да има смяна. We'd heard lots of players, but we heard him and just went, this is something very, very special. He's dedicated so much of his life to this place, to Covent Garden. I mean, it's been a gift. Say hi to the king. You're leaving. I'm going to the king. За мен продължава да е една от най-големите удоволствия, повече от коронацията, повече от операта, тези мои концерти, мои турнета, защото може би това е което съм аз, това е което аз мога да дам на хората. Поздравления!